Седмичен хороскоп за зодия Рак. През тази седмица е време да покажете и на себе си, и на света около вас, че умеете да цените способностите и дарбите си. Това важи както за професионалния, така и за личния ви живот. Ако имате склонност да се подценявате и да приемате по-малко от това, което в действителност заслужавате, вероятно предходната седмица е била предизвикателна за вас и напрегната в емоционално отношение. Периодът ще бъде най-сложен за тези от вас, които имат търкания с партньора си по финансови въпроси. Усещат, че са пренебрегвани или получават по-ниско възнаграждение от това, което смятат, че им се полага. За някои от вас следващите дни ще бъдат доста благоприятни във финансово отношение. Следващите дни ще ви накарат да се погрижите за материалното си положение, за да се чувствате по-спокойни в бъдеще, така че ако получите пари, които са извън основните ви доходи, може да спестите някаква сума или да обмислите как да разпределите най-удачно средствата. И тази седмица е подходящо да върнете пари, ако дължите на някого, или да платите стари сметки.